Здравейте, приятели! Как сте? Ако този клип събере 500 лайка, ви казвам, че ще направя с по-малкия си брат един матч на този терен. Ако събера 1000 лайка, гарантирам ви, че ще взема и ще обиколя големите пътеки в гората. Ето сега ще ви покажа откъде почват. Ето там почват. Виждате ли? И се качваше и там нагоре. Затова дайте един палец нагоре на този клип и ви обещавам, че ще ги направя и двете неща.